Още много. Надеждата за реванша. Това на 27. Няма ли телевизора малко? Вие можете да го гледате пряко по нова телевизия. Ще успеете лесно да решите силата ви много, приносна на чужия ваш фаворит. Ще влязете в 70 милиона евро специалисти. Какво е това? Какво е? Слънце. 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 Чичкото. Да, чичкото. Избега. Денишка. Ето, така. Ето. Така. Чичкото. Това ето майката рисува с момченцето. Виж, Още на стеното. едно момченце и майка му. Още на... Меченце. Момченце ти каза. Искаш да минеш? Не. Видя, че те снимаме, а? И веднага е дежурната усмивка. Ей. Бленек не ти се ноги. Хайде нагласи се за снимка. Нагласи се. Да, това не е чичко и леличка, така. Майката рисува с момченцето. Самолет. Ето чичко си с кълбаци. Кой го къса? Ти си мижа. Това е много добре. Мама. Мама, айде, нагласи се за снимка. Мама. Добре. Чичкото. Да, чичко. Чичко, Да, чичко. да, Той Така, заснехте. още не знае. още една магара. Пипе. Лоша работа. Пипе там, пипе. А, тая е спрака. Кажи спрака. Так. Спрака, да, спрака. Да. Пичите. Ти мечете пичите. Мечете пичите. Ау, какво си това? Това. Да, кажи какво си. Това. Какво е? Ето. Това, какво е? Типа кош. Кош. Айде ги преброим. Няма. Що? Не искам. Добре. Меченце. Момченце е това. Там. Виж това как се плеси. Ау, по-поръжно. Още една. Това е овца. Ето. Ето. Това какво е? Вече не мога. Ето, ето. Това какво е? Например, Още едно. това е крокодил. Ходи го. Меченце. Момченце каза. Меченце. Да, още едно момченце. Две момченце, три момченца. Още едната. Едно момченце, две момченца, три момченца. Там те дам къде. Те дам. Кой почина? Някаква жена. Там се пива. Как ли беше чиста? Меченце. Момиче. Всяка къщичка. Още едно. Котичко. И там
Ето. Кое? Ето. Това е дръбо. Какво се разкихапате, бе? Ето. Бръмбър. Още на дъм. Това е охлюв. Още лук. Още един охлюв. Кажи охлюв. Лук. Иу. Ето. И това. Бръмбър. Войната. Още. Още. Да, още. Още. Още едно. Това е пчеличка. Още. Куша. Какво правиш, бе? Нищо, да хочу. Я нещо. Какво къде е? Кое? Кое? Нещо. Кое къде е? Зайче. О! Стига бе, мамо, като не виждала кола. Не съм виждала. Кога не съм пил кола? Панти века. Кокошки, да. Пате, да. Кокошка. Кокошка. Да. На патите. Да, пате. Още на патите. Да, още едни пати. Ето. Тихо. Ето. Хайде да спиш. Мама. Защо? Кажи сега учи. Дечкото. Детско. Няма детско. Не, няма детско повече. Сега ще гледам телевизия. Ето. Къде гая? Кое? Къде гая? Любче. Такова много. Да. Кое е това? Охлюбче. Още ната. Какво? Кажи как охлюбче. Любче. Още Олюбче. Аз това не мога да кажа обаче. любче. Още едно охлюбче. Пиче. Не разбрах. Любче. Како? Любче. Лувче бе. Час. Охлюбче, да. Още на. Още едно охлюбче. Как е ти като че ще се води да се стане? Не спомня нещо, вестник и на Малко. малко плагници. Хайде да нанеш. Мама. Защо? Хайде да нанеш. Мама. Стига толкова. Знаеш. Утре Мама. пак ще четем. Мама. Виж човек колко бавно минават дните. Кога 3 дни аз и ми чуш, че са минали 3 седмици. Аз па много бързо ми минаха. Мама. Аз ги усетих. Не да. Дай. Къде? Ето. Охлюбче. Още любче. Още едно охлюбче. Още. Още едно. Пипи. Пипи. Това е зайче, не е пипи. Чеке. Зайче. А това е пчела. Чула. Пчела. Малко любче. Како? Да бакам. Какво прави там, както тя? Коши ногтите. Като си ногти. Всичка съм много. На ногтите. Да набиеме ли? Язика са ногтите. Искате ли да ви се оригна? Не. Ма ми идва ми. Не ме гърничкай.